В това видео ще ви покажем как бързо и лесно да запазите час за сервис. С нашата онлайн платформа можете да го направите от комфорта на своя дом или офис, само с няколко лесни стъпки. За да започнете, имате две възможности. Ако все още нямате избран предпочитан аудиосервизен партньор, да посетите страницата на марката и да изберете най-близкия до вас оторизиран сервизен комплекс. Сервизите, които предлагат опцията за записване на час онлайн, в информацията за тях има поставена икона на календар. В случай, че имате предпочитан сервизен партньор, може директно да отидете на неговата онлайн страница и да изберете опция "Записване на час за сервис" от началния екран. Независимо на кой от двата варианта се спрете, процесът по записване на час за сервис преминава през едни и същи стъпки. За да пристъпите към същинския процес по записване на час онлайн, е необходимо контролно да изберете марка. В зависимост от представителството обаче е възможно преди избора на марка да се изисква посочването на сервизен комплекс. Процесът по записване на час за сервис преминава през 4 стъпки. На първа стъпка е необходимо да изберете услугата, от която се интересувате. Можете да разгледате всички наши предложения, организирани в удобни категории, или да използвате полето за търсене. Кликвайки върху дадена категория, ще се отвори списък с конкретни предложения. Имате възможност да отбележите всички, които желаете. В полето "Допълнителна информация" ви препоръчваме да ни предоставите допълнителна информация, която би била от значение за по-доброто запознаване на нашите сътрудници с вашия автомобил преди посещението в сервиза. След уточняване на желаните сервизни дейности, преминавате към определяне на предпочитан начин за приемане на автомобила, с или без оглед от сервизен консултант. Записването на удобен ден и час за посещение в сервиза се предхожда и от избора на сервизен консултант от падащото меню. Попълването на данните ви води към следващата стъпка, като по всяко време имате достъп до обобщен вид на въведената от вас информация в черното поле дясно от екрана. Преди да преминете към приключване на вашата заявка, е необходимо да въведете своите лични данни. В случай, че искате вашите данни да бъдат съхранени и при последващо записване на час онлайн да спестите време от въвеждане на информацията отново, ние ви препоръчваме да си създадете профил в дигиталния портал CarLog. CarLog ви дава възможност да проследявате всички свои посещения в сервиза, да запазвате предпочитани оферти и да управлявате информация за автомобила си. Ако вече имате профил в CarLog, просто натиснете "Вход в CarLog" и информацията ще се попълни автоматично. Сега остава да проверите и при необходимост да редактирате данните, които сте въвели. За да пристъпите към финализиране на процеса по записване на час, изберете бутона "Записване на този час сега". Готово! Вашата заявка е изпратена. На посочения от вас имейл адрес ще получите електронно съобщение, което съдържа обобщена информация и потвърждение на вашата заявка, както и нейния номер с опция за добавяне към календар. В случай на непредвидени обстоятелства имате възможност да отмените записания час за посещение в сервис, като кликнете на линка "Моето записване". С онлайн функцията за записване на час за сервис правим вашето сервизно преживяване максимално удобно. Очакваме ви!